Късно вечерта израелските депутати одобриха разширеното извънредно правителство. Целта е да се отговори на ударите на Хамас. Има ли възможност за преговори и как може да се реши този конфликт? Онлайн сега включваме Мирослав Зафиров, съветник на специалния координатор за близкоисточният мирен процес. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Всички се задават въпроса, може ли по някакъв начин с мирен процес да се сложи точка на този конфликт? Не, няма да стане този път. Ще мине доста време преди да видим началото на каквито да било преговори. Защо смятате така и в крайна сметка този конфликт е от много отдавна? Винаги е имало спорове, винаги се е стигало до размяна дори на заложници, знаете каква е процедурата. Какво е по-различно сега? Защото има над 1300 израелски граждани, които са убити. Ранените са над 3000. От палестинска страна жертвите вече приближават 2000, ранените са над 7000. Защото атаката, която Хамас извърши срещу Израел, беше дефинирана като обява на война. И защото в момента тече война. И защото днешния ден е, буквално днешния ден, най-вероятно ще видим началото на военна операция, на наземна военна операция на израелската армия в Газа, което фактически ще бъде нещо, което ние не сме виждали много отдавна. Целта, до толкова доколкото информацията, с която аз разполагам, е вярна, е да бъде на практика реокупирана Газа с наземна войска. Господин Зафиров, казвате, че не е възможно примирие към този момент, обаче има ли как да някой да се появи като посредник, който наистина да въздейства по някакъв начин и да се стигне и до някакви преговори? Вижте, посредниците, те не се появяват сами по себе си, те посредниците са си на място. Аз в момента се намирам в Бейрут, където водя разговори с ключови фактори, които биха могли да имат отношение към едно разширяване, разрастване на конфликт в регионален план. До вечера пътувам обратно за Израел. Факторите са на лице. Въпросът е, че двете страни, или поне едната, към момента преследва своите военни стратегии, военна цел. И докато тя не бъде изпълнена, този конфликт, това не е конфликт преди всичко, бих искал да бъде, това е война. И тази война ще продължи. Тази война колко може да се разраства, какви мащаби може да придобие? За да не изпадаме в сферата на спекулациите, за момента нека да се надяваме, че войната ще остане само в рамките на пределите на Газа. Опасността тя да придобие един сравнително по-регионален характер и поради тази причина и аз съм тук, където съм, съществува, но към момента не мога да спекулирам. Не е редно да спекулирам. Сега това извънредно правителство, което се е сформирало в Израел, неговата цел каква е и с спекулациите за това, че може би има някаква трета страна, която е замесена в, казахте го, това вече е война. Мисля, че вие два въпроса ми задавате. Да, за третата точно. Страна, за третата страна не мога да кажа. Ако им, нали, те спекулациите са много, има достатъчно много, да кажем, част потенциални страни, които биха се радвали, така да се каже, на разрастване на конфликта, но има и ключови, слава Богу, все още играчи, които правят всичко възможно да бъде тази война да бъде ограничена и да приключи колкото се може по-бързо. Колкото до правителството, което в момента управлява държавата Израел, има една ясна основна цел. Целта е тази война да бъде спечелена и никога това, което се случи, да не се случи отново. Господин Зафиров, кое може да постави съответно границите, така че да няма разрастване по-голямо на тази война, да не се включват други страни в нея? Кое може да остави този конфликт или тази война така на локално ниво? В момента границите се чертаят от тези, които, така се казва, развързаха войната, от тези, които са принудени да участват в нея и от тези, които, както вие казахте, са се нагърбили с ролята да искат да бъдат посредници в нещо, което все още не търси такива посредници.
Доколко беше вярна обаче информацията, която излезе и в медиите за това, че Хамас по някакъв начин са постигнали своята цел и са готови на някакви преговори? Изобщо, каква е информацията в тази посока? Вижте, аз искам да кажа, ако ми позволите, какво иска Хамас в момента няма никакво значение. Няма някой разумна страна, която да се интересува от това какво иска Хамас. Тук въпросът е всички, и за да отговоря конкретно на вашия въпрос, всякакви спекулации за това кой какво предложи, какво казва и така нататък, са по-скоро неверни. Войната си върви. Има едни паралелни процеси, в които и ние участваме, които са паралелни процеси, но те все още не могат да се нарекат посреднически усилия. Това, което е важно да отбележа, за да бъда полезен на вас и на вашите зрители, е следното. Има три неща, които са изключително важни в момента, ако започне военна операция, каквато ние очакваме евентуално да видим. От една страна става дума за гигантска хуманитарна криза, която се задава, тъй като става дума за над 2 милиона души, които живеят цивилно население, което живее в Газа, което няма къде да отиде. Това обстоятелство ще предизвика един огромен потенциален натиск върху границата на Египет, която в момента е единствената граница, от която може да се излезе безопасно. Но египетската страна също дава сигнали, че има своите притеснения за това, тази вълна, мигрантска вълна, бягащи хора, нали, какво би могло да предизвика. Тоест, тук става дума за един натиск върху най-близкия съсед и най-близкия съюзник сред арабските държави на Израел. И третата точка, която е много важна, е това, че ние имаме достатъчно индикации, които сочат, че при начало на военна операция в Газа, по суша, така да се каже, има участници в региона, които са склонни да превърнат този конфликт от локален в регионален. И ако ми позволите, това, което ние виждаме в момента и това, което всички трябва да си даваме ясна сметка, е факта, че ние наблюдаваме един, така да се каже, кръг от пожари, който в момента започва да се затваря, и в средата на този кръг може да се окаже този конфликт, който ние обсъждаме в момента в целия регион. Сега въпросът е чисто към вас като експерт. Колко трудно се водят такива преговори, когато си говорим за военен конфликт, когато всички са решени да стигнат до края? Израелските власти са категорични, няма да се откажем, а пък Хамас обяви, ние една година сме подготвили това, което видяхме на 7 октомври. Ами понеже и двете страни са толкова уверени в това, което правят, затова преговори не се водят в момента. Ако искате, питайте ме малко по-късно, когато стигнем до момента да ги водим. Вижте, в момента няма нужда да се героизира нищо, не се водят преговори. В момента ние се опитваме, цяла нощ сме се занимавали с това да евакуираме хора от едно място на друго място в Газа. И разговорите, които... И как върви тази евакуация, като казвате, че цяла нощ сте се занимавали с това? Ами... Вижте, тя тежестта е върху моите храбри колеги, които са на място. За момента върви. Имайки предвид твърде краткото време, с което разполагаме, но вижте, в условията на военна операция по земя, по суша, която би могла да започне, вероятно, за съжаление, освен хуманитарната криза, за която става дума, ще говорим и за голямо количество жертви. Господин Зафиров, един такъв въпрос. Политическото и икономическото възстановяване на Израел, как ще се случва изобщо? На Израел? Да, на Израел. Израел държава с внушителен вътрешен продукт. Така че аз нямам големи съмнения за това, че Израел ще се възстанови.
Въпросът е какво ще правим с газа, тъй като това, което е важно, вероятно за вас, е, че ефектът от войната през 2014 година по никакъв начин и разрушенията и всичко, което се случи в самата Газа, по никакъв начин никога не беше възстановен и до ден днешен. Той заради това в някакъв смисъл това, което се случва в момента е, нали, може да се да спекулира, че един от факторите в това, че в Газа по никакъв начин не се случи нищо, което да удовлетворява над 2 милиона души. Разбрахме, господин Зафиров. Много ви благодарим за това включване. Пожелаваме ви успех, защото наистина е много сложна ситуацията и много сложни са преговорите, когато се стигне до тях, защото на този етап наистина няма светлина за това да има преговори.